Екологично развитие 2 обединява младежи от няколко европейски държави за поредица от екологични инициативи с цел опазване на околната среда, екологично възпитание на младите хора и привличане вниманието на ресорните институции към екопроблематиката. Инициатори на проекта са доброволците от Младежки център за развитие взаимопомощ Казанлък. Той се реализира с участието на 12 доброволци от Литва, Латвия, Словакия, Унгария, Полша и Македония. Те организираха и активно участваха в озеленяване на междублокови пространства. В Международния ден на птиците посетиха спасителния център в Стара Загора. По случай Деня на водата пуснаха 2 отдавна пресъхнали чешми в Казанлък. За най-значимата си проява – почистване на язовир Копринка, доброволците обиколиха язовира и констатираха актуалното състояние на замърсяване и потърсиха самишленици за екоакцията сред младежите в казанлъшките училища. Сред интересните им инициативи е популяризирането на траш арта, който променя отношението към така наречения буклук. Вижте защо. За пръв път Казанлък заработва работилница Траш Арт, инициирана от доброволците от Младежки център за развитие взаимопомощ Казанлък по проект Екологично развитие 2. Траш арт в превод от английски означава изкуство от буклук. В импровизирано ателие пред офиса на центъра доброволците демонстрират фантазия и умения, превръщайки хартия и други отпадъци в произведения на изкуството. Повече за случващото се тук научаваме от Николай Иванов, доброволец от Младежки център за развитие взаимопомощ Казанлък. Във връзка с нашия проект Екологично развитие 2 ние организираме няколко различни дейности. Едната е траш арт, т.е. изкуството да правим неща, красиви неща от буклук. Втората инициатива е да правим великденски яйца от балони и от конци. И трета инициатива е рециклиране на хартия, която няколко пъти вече сме демонстрирали през миналата година. Като идеята е да покажем на гражданите на Казанлък, специално на младите хора, които минават по улицата днес този прекрасен ден, какво може да правим с всички тези неща, които смятаме за ненужни, просто изхвърляме в контейнерите. И хубавото време подкрепя инициативата на доброволците. Априлското утро внася свежа нотка и настройва творчески. Лаци отговаря за хубавата музика, допълваща приятната атмосфера. Част от материалите за работа са вещи и предмети, които вече са изпълнили своето основно предназначение. Но вместо да поемат пътя си към коша като отпадък, младите хора с фантазия и сръчност ги превръщат в други полезни неща, връщайки ги повторно за живот. Нека разгледаме последователно всичко. Вниманието ни привлича Раминта. Тя винаги се занимава с интересни неща. Какво ли ще е този път? Аз правя рециклирана хартия и използвам какво? Вода, стара хартия и миксера. И такива мрежи. Вижте, става много хубава хартия. Можем да сложим и храстчета, и цвят някаква, ако искаме. И след това можеш да правиш картинки за приятели или да пишеш писма за майка си. Всичко можеш да правиш. Много хубава хартия стават. Така както го описа Раминта, изглежда лесно, но си трябва и опит. А възможностите са почти неизчерпаеми, стига да имаш въображение да ги откриеш. Диана от Македония е силно съсредоточена върху своята работа. Нека видим какво пък прави тя. Ами това ще бъдат обички. И за да ги правим тези обедки... За да ги направя, трябват капачки от вино. Капачиня от вино. И е нужно само да се декорират с цветя. И да се декорират и след това се прави дупка. Слага се конец и са готови за носене. И тогава ще са готови за носене. Тези са от капачки от бирени шишета. Трябва да се изпие доста бира, за да има за една гривна. Това е грейпфрут. Изяжда се плода, кората се изсушава и е готова купичка. Става ясно, че дори корите от грейпфрут могат да влязат в работа, ако са обработени по подходящия начин. И понеже сме преди великденските празници, голяма група доброволци са се заловили да направят великденски яйца.
от конци с помощта на балони и малко лепило. Техниката се оказва елементарна. Конците се навиват около надутите балони. После се потапят в разтвор на лепило и накрая се оставят на слънце, за да изсъхнат. Лепилото прави прозрачна коричка, която запазва формата, след като балона се изпусне и се извади от конците. Може да се отцвети в каквито си пожелаете цветове. Прекрасен вариант за украса в къщи и къде ли не. Приятели на доброволците от различния поглед, Сдружение за съвременно изкуство и култура Стара Загора също участват в проявата, демонстрирайки своите идеи за рециклиране на хартия, а и не само. Днес по покана на взаимопомощ сме тук, за да представим една рециклачница с материали, които понякога ни остават и ние хвърляме безразборно. Всъщност можем много често да се замислим дали не можем да ги върнем отново в употреба. С моят приятел и колега Димитър в момента правим една арт-инсталация тук долу, която може да видите, като посланието и ще бъде да се замислим къде хвърляме тези неща след като ги употребим. Дали се замисляме за рециклирането, знаем ли защо и къде отиват, колко време е нужно за тяхното разграждане. И така, аз с децата в момента правим и показвам техниката декупаж. Декупаж, така наречената салфетна техника, е изготвяне на колаж или хартиена апликация. На практика всеки един предмет от дома може да бъде украсен с нея. Ваза, чиния, кутийка, изборът е голям. След малко ще си направим и рибки от шишета, от минерална вода и портмонета от карти за игра. Отначало само публика, а после и като активни участници в арт-шоуто се включват деца от Дневен център за деца с увреждания Казанлък, както и младежи от езикова школа към читалище Възродена Искра 2000. Оказва се, овладяването на техниките е лесно и особено забавно за мълчуганите. Още при запознанството ни, Ола от Полша обяви, че се интересува от траш арт и желая да ни покаже някои неща. Тя пък изработва друг вид бутикови обици – от хартия. Има ли някакви принципи специални, когато се работи това изкуство? Да, вие трябва просто да използвате всичко, което имате и да се забавлявате. Знам, че е клише, но когато правиш нещо сам, това те кара да се чувстваш: това е мое дело, гордея се с него. Това мисля, че е най-важното. И идеята, просто се оглеждаш наоколо и търсиш нещо, което можеш да използваш. С кои материали обичаш най-много да работиш? Аз харесвам това. Направила съм си ги сама. И още, обичам да правя гривни от това. И харесвам и това. Моето малко дете. Трябва да се използва лак за негова защита, да не се намокри. Каква ще е съдбата на изработените днес предмети? Ние смятаме за сега да ги запазим в клуба, за да можем да ги показваме на всички, които се интересуват от това, що е траш арт, защото такова нещо се организира за първи път в Казанлък. Така че, ако се интересувате от още идеи, посетете офиса на Младежки център развитие взаимопомощ Казанлък. Доброволците, участници в проекта, имат едно предимство. Като представители на различни държави, те обменят информация помежду си и имат възможност да опознаят различни страни, без да се налага да ги посетят. При това по един много забавен и вкусен начин. Вижте как! Днес кухнята на доброволците е предоставена на екипите на Полша и Македония. Ола и Дорота от Полша ще ни покажат някои ястия, характерни за полската кухня. Първо започваме с кейк. Наш традиционен празничен кейк за Коледа. Ще са ни необходими яйца, захар, мляко, олио, брашно, бак-пулвер, какао и джинджифилова смес, които са основата на сладкиша. А и сода. Това е всичко за кейк. Да започваме.
Смесват се брашното и млякото, след което се добавя олиото – 1,5 чайна чашка. Сега ще прибавя захарта. Надявам се да не я разсипя върху масата. Тя също е 1,5 чайна чашка. Лесно се запомня. Нека да добавим и бак пулвера. Също 1,5, но чайна лъжичка. Супер лесно, като за детски кейк. Сода. Също 1,5 чайна лъжичка. Джинджифиловата подправка. Колко от нея? Не зная, защото в Полша пакетчетата са по-големи и ще слагам по интуиция. Ще бъде вкусно. Мисля, че е малко в повече, но се надявам, че обичате джинджифил. Окей. И какаото. 3 големи лъжици, защото всички обичат какао. Идва ред на яйцата. Според рецептата те са 3 броя. Трябва да се разбият с миксер, но тук той липсва, така че ще се ползва блендер. Ола прибавя сладко в сместа, докато Дорота бръмчи с блендера. Мисля си, че тук нещо се счупи. Мирише ми на пушек. Ние изчупихме блендера. Знаехме си, че нещо такова ще се случи. Много сме впечатлени от себе си. Най-сигурният начин да се разбере какво се получава е да се опита. За всеки случай се проверява и списъка с продуктите, да не е пропуснато нещо. И явно тук всичко е наред. Ще добавим още брашно. И това е почти всичко. Бързо е и за Коледа е перфектно, защото тогава се готви много, а това е супер лесно и супер бързо. И супер вкусно. Ола обяснява, че е необходима хартия за печене. Не намират такава и тя предлага свой начин. С малко олио и гриз се намазва дъното на тавата за печене. Накрая готовата смес се изсипва в съда за печене и заминава във фурната, предварително загрята до 175 градуса. Ред е на Даяна от Македония. Тя също ще готви типична македонска кухня. Решила е да започне с бакардан, нещо като нашия качамак. Това е македонско традиционно ястие, за което се нуждаем от 750 мл вода.
После се поставя на котлона. Това е бакардан. За 1 килограм са нужни 750 мл вода. Изсипваме го във водата. Важно е да се каже, че не трябва да се бърка. Оставя се да ври във водата и само с дървена лъжица се прави дупка в средата. И така се вари около 1 час. Ще прибавим също и малко сол за вкус. Ето така. След като се свари, се слага мазнина, сирене или пък кисело мляко. В зависимост от това, кой как иска да го яде. Връщаме се към Ола, която ще ни представи следващото ястие. Сега ние ще направим руски пироги. Наша традиционна храна, което е странно, защото руски пироги значи пироги от Русия. Но ние имаме доста украински неща в нашите традиции. Само името е такова. Много е просто отново. Трябва да се направят 2 неща. Първото е тестото от брашно. Тук Ола няма рецепта и споделя, че винаги работи на око. Сега й трябва гореща вода и сол. Важно за тестото е да е солено. Олио, за да е лепкаво. И нека партито да започне. Това е най-лепкавата част, както можете да видите. А плънката се състои от картофи, бяло сирене, лук и подправки. Те са много важни, защото без тях не е вкусно. Това е един вегетариански вариант, но сега ние ще добавим и шунка. Има няколко начина да се приготвят пирогите. Може да ги сварите, след това можете да ги приготвите на тиган. Лично аз ги предпочитам така. Ако сте перфектни домакини, сигурно имате инструменти, за да изрежете перфектните кръгчета. Но ние ще използваме чаша за целта. Тестото оказва се доста подобно на това за пица. Така че, ако правите пироги, можете да се приготвите и пица също. Ола преценява, че тестото е готово. То трябва да отлежи известно време. Според Ола сега предстои най-тежката или най-хубавата част. Зависи какво ни е приятно да правим. Идва моментът да се оформят пирогите. Нормално бих използвала точилка. Но понеже нямаме, ще употребя това. Нека да отрежа малко парче. Трябва ми брашно. Сега добавяме шунката. За щастие на всички, които не са вегетарианци. Избирам си и размера на чашата. Разбира се, че има различни начини да се направи това. Ола прави няколко кръгчета. Трябва да са кръгли, но не са съвсем такива. И с малка лъжица започва веселата част. Помагаме си с ръка. Затваряме пирожките.
Много внимателно, за да не излезе плънката, защото после ще ги варим. Това не е хубава пирожка, но ще я направя по-добре с вилицата. За начинаещите се прави точно така. От двете страни. Има и друг начин. Мога да ви покажа. По-бързо е. Но е за професионалисти, за талантливи хора. Прави се така. Затваря се пирожката и се прави така с пръстите. Ето така се правят пироги руски. Много просто, много вкусно и силно препоръчани от Олга Марчиняк. Следва сладката част – македонското меню. Това ще бъде торта от горски плодове. За целта са необходими захар 500 грама, 5 яйца, горски плодове, 500 грама кисело мляко и брашно. За сега. Задължително е да се отделят белтъците от жълтъците. На петия път вече е най-лесно. Белтъците се разбъркват с захарта с миксер. Но тъй като нямаме, ще се опитам да го направя ръчно. Това отнема около 5 минути. Доста е натоварващо за мускулите. След като се разбият добре, се прибавят жълтъците. Имат прекрасен цвят. После ще прибавя 500 грама кисело мляко и брашното. Следва половин чаша олио и всичко това се обърква добре. След като сместа достигне необходимата гъстота, нещо такова ще взема една тава. За да не загори, се слага олио и малко брашно. И тавата се разтърсва. Никакво триене на брашното в тавата. Мисля, че е добре. Сега ще разделя сместа на половина на око. Мисля, че е достатъчно. Разстиламе и слагаме да се пече във фурната. Даяна е почти в края на приготвянето на бакардан. Това е моментът към него да се прибавят около 200 грама масло или маргарин. Сега всичко добре се разбърква, така че да придобие характерния приятен вкус. Бакарданът се оставя да се охлади, след което се добавя сирене или кисело мляко в зависимост от вкуса. Следващото, което желая да ви представя, е нашият македонски айвар. Това е най-разпространеното ястие през зимата. Ние го приготвяме в края на лятото, по-точно през есента. Приготвя се от червени чушки, печени, обелени и смлени. В някои краища на Македония се слагат и домати. В други не. Айварът много наподобява българската лютеница.
Маже се върху хляб, добро допълнение към него е сиренето и листомък данос. Сега, когато е изпечен първият плат, добавяме плодовете. Тази торта по правило се прави с вишни. Но тъй като не успяхме да намерим в този период на годината в България, ще я направим с такива горски плодове. Трябва да се разпределят равномерно върху цялата повърхност. Всички плодове. И после да се покрие с останалата част от тестото. Сега, когато покрих всички плодове, ни остава само да го изпечем. Последното традиционно македонско ястие е приготвено предварително, защото готвенето отнема много дълго време. Това са сърми. Могат да бъдат и по-големи и по-малки. За целта е необходима кисела зелка, листата на която се разделят на парчета за навиване. Сърмата може да е постна или местна. Прави се за различни празници в Македония. И последно включване за полския екип. На тема руски пироги сме. Сега ще ги разделя на две. Тези от прясното тесто ще ги сварим с сол и олио, за да не залепнат. А тези ще изпържим в тиган, защото така ми харесват. Така че това са двата начина на приготвяне. Може да ги ядете с сметана. Може и с лук или пък с сланина. Според вкуса ви. Айде, започвам. Оставяме нашите приятели да довършат работата си в кухнята. Крайният резултат ще видим вечерта на представянето на Полша и Македония. До сега в епизода се запознахме с основни техники и принципи на траш арта. Приготвихме различни национални ястия от Полша и Македония. Предстои ни с помощта на нашите приятели Наташа, Ола и Дорота да опознаем най-интересните забележителности на тези две страни. И разбира се, вълнуващият момент да опитаме резултата от кулинарните им занимания. Как доброволците понесоха скаутския живот, следва да видим след малко. Отново сме в добре познатият ни офис на Младежки център за развитие взаимопомощ. Ола и Дорота от Полша ще ни представят своята родина, а Наташа ще ни запознае със своята страна – Македония. Ола започва с това, че Република Полша е голяма европейска държава. Това е националният флаг на републиката. Основното вероизповедание тук е католицизма. За родината си Ола би могла да говори много, но е избрала да ни покаже най-интересните места. Тя е решила да подходи нетрадиционно и да направи своята презентация чрез лични фотографии. Вместо статуи и монументи, тя показва снимки от великденските празници, когато има много цветни зайци, до които се е снимала. За Ола град Познан е много важен, защото е учила тук. Избрала е снимка с много буклук, проблем, който явно не е само български. Полското Балтийско крайбрежие е предпочитано място за почивка и забавление за поляци и гости. Плажът е с хубав ситен пясък, като в България, подчертава Ола. Пълно е с хора, а за младежите понякога това е място за спане през лятото след тежка вечер. В Полша няма полета с рози като в България, но пък имат големи ниви с дъхава лавандула. Красиво, ароматно. Поляците харесват интересни и нетрадиционни архитектурни решения, продължава Ола. Като тази сграда, например, без стандартните прави ъгли. Близо до Гданск е мястото, където могат да се видят ето такива изработени от пясък сложни и доста внушителни фигури – замъци. Тук се включва и Дорота.
Това е Варшава. Варшава е столицата на Полша. През лятото хората посещават парка за летните Шопенови концерти на открито. Шопен е най-известният ни композитор. Дамата свири в близост до неговия паметник, както можете да видите. През почивните дни хората се наслаждават на музиката и на чистият въздух. Дорота ни показва свои снимки на интересни места. Парк Игълтрей, например, е много красиво място, известно с старите си замъци и невероятни истории за духове, за срещи с които има и специален предупредителен знак. Скалното катерене е много популярно в Полша. Най-голямата и най-известна планина в страната са Татрите. Типични са малките планински градчета с техния специфичен стил и излъчване. Наблюдаваме също типична гледка в планината. Красива природа и почти винаги като част от нея стадото овце. А това са млади хора на къмпинг или зелено училище. Дорота показва своя роден град, неговата главна улица и странните фигури на хора, които ходят по стените на сградите ето така. Това е Познански палас. Той също е в Лоц. Красива сграда. Тя е музей. През нощта има осветление и изглежда разкошно. Ред е на Наташа да ни разкаже за своята родина – Македония. Македония е малка страна с 2,5 милиона души население. Ние сме сравнително бедна страна, но сме богати на природна красота. Скопие е столицата на Македония. Това е нашето знаме. Наташа не пропуска да наблегне на факта, че също като в София и жителите на Скопие по празниците отиват по родните си места и тогава столицата почти обезлюдява. Ако искате да избягате от шума на градския живот, можете да отидете до каньона Матка, който е наистина едно много красиво място, с много манастири на върха на планината. И е много приятно да се изкачиш на тях. Едно от най-забележителните места в каньона Матка е пещерата Врел. Смята се, че тя е най-дълбоката подводна пещера в Източна Европа. Точната дълбочина още не е известна, но е приблизително около 200 метра. Македония има красива природа, продължава да ни показва Наташа. Това е известното Охридско езеро, край град Охрид. В него, както и в много македонски градове, има стара и нова част. Старата е центъра, а новата, предлагаща различни забавления, е по-към брега на езерото. Наташа особено си харесва македонските села заради романтичната им атмосфера. Красивата природа поднася гледки в различни цветове, редува гори, реки и водопади. С помощта на картата Наташа ни ориентира, че горите са в Западна Македония, а реките и водопадите в Източна. Средната част на Македония пък е известна със своите вина, напитки и бира. В тази част на страната са съсредоточени много производители. Национална гордост за македонците е тяхната история, в частност Александър Македонски. Виното, бирата и македонската ракия, обобщава Наташа. Тя набляга на факта, че името на Македония е споменато още в Библията. След тази туристическа разходка гладът бавно взима връх. Идва време момичетата да представят своите национални кухни. Наташа започва с сърмите, типичното македонско ястие, с което Македония успя да влезе в Гинес с рекорд за най-голям брой постни сърми – 80 000, приготвени наведнъж, завити от жените от македонския град Прилеп. Това е айварът, македонският аналог на българската лютеница, красиво гарниран с сирене и магданоз. Качамакът не е сред любимите храни на Наташа, обаче кейкът с горски плодове е нейн фаворит. Ола представя пироги руски в два от многобройните им варианти – варени и приготвени в тиган. Тя допълва, че пирогите могат да бъдат и сладки, но това не й е любимо. Любим сладкиш за нея обаче е коледния кейк с джинджифил. Както става ясно и заради специалния повод за приготвянето му и заради невероятния му вкус. О, и още нещо. Ола е донесла и сметана, която чудесно върви с пирогите.
И накрая, след като всичко вече е казано, идва моментът да се опита вкусът на ястията. Кадрите са красноречиви, не мислите ли? Скаутският живот не е лесен, но има много привърженици. Нашите приятели доброволците също имаха шанса да го изпитат. С какви трудности се сблъскаха и какво научиха, ще видите след малко. Своята разнообразна програма по проект Екологично развитие 2 на Младежки център развитие взаимопомощ Казанлък, доброволците имат 2 дни скаутска школа. Тя се провежда на заслон Зелено дърво до село Бузоград, недалеч от града на розите. В скаутския лагер, освен доброволците, участват и младежи и девойки от Екоклуб Дълбоки корени Казанлък по проект Успех на Образователното министерство и скаути от Организация на българските скаути от клубовете в градовете Лъки и Асеновград с клубен водач скаут Костадин Грибачев. Днес и вчера ние сме тук на лагер с доброволците в Европейската доброволческа служба и с местни деца от Казанлък, където те се учат на основни умения за бивакуване и пребиваване в планината. Какви задачи си поставихте? Задачите бяха те първо да пречупят психологическата бариера в себе си, да спят навънка и да спят на студено, с което се справиха отлично спрямо климатичните условия, които ни поднесе природата. За радост нямаше дъжд, но температурите бяха някъде около 1-2 градуса. Децата бяха снабдени с достатъчно качествена като екипировка, за да не измръзнат. Другите неща са опъване на палатка за възможно по-бързо време, защото понякога времето наистина е фактор. Как си запалят огън, да си съберат дърва, да си изготвят не нещо кой знае колко, но до толкова, че на тях да не останат гладни и да си подсигурят минималните физически нужди. Доволен ли сте от начина, по който те се справиха? Повече от доволен. Безкрайно съм изненадан. Аз очаквах децата да се размрънкат, да кажат, примерно, много е студено или нещо такова. Децата стоически издържаха, без да има нито един болен, който за мен е най-голямото постижение и дори искат да продължим лагера с още няколко ден, но за жалост физическото време на нас не ни позволява да останем повече. Влизаме в ежедневието на скаутския лагер и попадаме на момент, в който една апетитна баница трябва да бъде опечена на огън типично скаутски стил. Доброволецът Егелс и Динко я подготвят за среща с огъня. Времето не е особено топло и се радваме на възможността да се позгреем. Лагерниците разполагат със свободно време, което всеки прекарва както намери за добре. И след около 2-3 часа баницата е готова за ядене. Оказва се, че запалването на огъня също е част от обучението и упражненията. Егелс се е взел със задачата с помощта на скаутския водач Динко. Използва се специален кибрид, ветроустойчив. В края на краищата, колкото и да е суров скаутския живот, придобивките на модерното ни време находчиво влизат в употреба. Усилията са възнаградени. Огънят пламва. Оставяме огънят да свърши своето. Започва обучителната програма за доброволците скаути за днешния ден. Тя стартира с тренировка за разпъване и свиване на палатка. Първа ред на скаутите Ина и Кристиян да покажат как става това. Тук важни са не само уменията, но и работата в екип, нещо, което приоритетно се възпитава в скаутския лагер. Тази палатка може да е сигурен и уютен дом на скаута дълго време, затова разпъването й се прави прецизно. При действителни неблагоприятни условия, краткото време за разпъване също е важно.
Защо разпъната, сега палатката трябва да бъде събрана по най-бързия начин. Понякога в природата обстоятелствата налагат точно такива бързи действия и скаутът трябва да е подготвен и за това. Сега е ред на доброволците да опитат. Наташа и Лаура решават да се пробват. Работят доста сръчно и спокойно, но не толкова бързо. Нормално е да получат и малко помощ. Все пак, нали се учат? Не са много доволни от резултата. Нужни са повече упражнения. Следва прибиране на палатката. Тук се включва и Ола. Андрея, отново въоръжена с фотоапарат, е в ролята на видеорепортер, неуморно запечатваща интересните моменти от живота на доброволците. Скаутите играят и различни игри, които ги приучват да работят в екип. Скаутина е неизчерпаема откъм идеи за подобни занимания. Сега предстои една игра, която е за работа в екип. Целта е, че всеки един от отбора има някакъв недъг и останалите трябва да му помагат. Има един сляп, друг парализиран от кръста надолу, друг без крак, без ръце и трябва заедно да си намерят едни клечки, като работят като екип. Крайната цел каква е на това задание? Крайната цел е всъщност хората да видят как заедно могат да постигнат нещата и когато си помагат, много по-лесно могат да се свършат и много повече неща могат да се свършат. А на доброволците това за първи път ли им се случва? Не, те до сега са работили няколко пъти в екип, играят си игрички и те всъщност живеят в една къща заедно, така че постоянно са си заедно една голямо семейство. Победител е отборът на Даяна с най-много събрани клечки. Личи, че успоредно с обучението доброволците се забавляват чудесно. Следващата игра поставя на изпитание физическата им издържливост. Те създават една жива скулптура, като изискването е всеки да докосва някого с поне една ръка или крак. Създава се една доста нестабилна конфигурация, но докато всички се подкрепят, за да поддържат равновесие, всичко е наред. Минава доста време и водач-скаутът Динко разочароващо за всички слага край на играта. Но пък вече е време за урока по оказване на първа помощ на пострадал. На лице е един много шумен пострадал, в ролята на когото успешно се превъплъщава скаутът Кристиян. Раминта се нагърбва с решаване на проблема. Намесва се и Наташа.
Ориентират се правилно. Кракът трябва да се шинира до изясняване на травмата. Доброволците демонстрират наученото в скаутския лагер. След кратки колебания и малко насочване, нещата потръгват. Пострадалият е готов за хеликоптера. Как се справиха момичетата преди малко, давайки първа помощ? Момичетата се справиха много добре. По мое мнение, те имат някакви познания, не на някакво високо ниво, но импровизирайки и мислейки, те направиха нещата доста правилно, с много леки корекции, което за мен не е толкова фатално. Следват въпроси и обяснения как се постъпва при конкретни ситуации. Демонстрации на отчитане на пулс, сърдечен масаж или пък изкуствено дишане. В крайна сметка пострадалият оцелява и всичко завършва добре. Бихте ли направили една кратка визитна картичка на вашата организация? Организация на българските скаути е неправителствена организация в България. Като скаутска идея в България има още от 1911-1912 и миналата и тази година ние празнуваме 100 години скаути в България. Имаме един период, в който организацията не е съществувала поради политическата обстановка в страната между 1945 и 1989 година. 90 се възстановяваме. Това е организация с близо 900 човека в цялата страна, 27 клуба, деца Лично аз съм най-малкият скаут, който съм водил, е бил на 2 години и половина с майка му. Нямаме ограничения в възраст, пол, раса, религия. Всеки, който е готов да работи върху себе си и да помага на другите и да се грижи и за природата около него, и за България, е добре дошъл при нас. Какво означават тези емблеми върху униформата ви? Част от тях са отличителните знаци на организацията. Тази кръглата организация на българските скаути е за клубните водачи. Това е на самата организация, триколора. Другите са лагери и обучения, които съм преминал. Може би вашите зрители виждат, че униформата ми е малко по-къса от нормалното, но това е униформата, с която аз съм почнал 1998 година. Тя за мен има наистина сантиментална стойност. Оказва се, че май сме позабравили за баницата. Крайно време да се провери какъв е резултатът. Не е това, което ни се искаше, но пък оказва се, че гладен скаут за баница не придире. И тази вечер се планира да мине край лагерния огън. Той обаче трябва да бъде подготвен. Оказва се, че и тук си има тънкости. Какъв огън е този в момента? Това е стандартната конструкция за огън в пирамидално направено, за да може да влиза въздуха между редовете, където е дупката между дърветата, за да може по-лесно да се разпали, тъй като в момента нямаме някакви екстремални условия, примерно силен вятър или дъжд или нещо такова, затова нас ни позволява да направим най-бързата и елементарна конструкция за палене на огън. Според зависи от ситуациите, има няколко вида огнища, които се правят. Може да е съвсем нисчек, само за готвене. Този ще използваме за топлина и за светлина, смисъл, когато съберем до вечера с другите участници в лагера. Това е огън, един от основните неща. То помага ни топлени, светени, сушени дрехите, готвени храната, но трябва да се отнасяме с уважение и респект към него, за да не стане някоя бела и след това да станем известни. Започва още една романтична вечер край лагерния огън с любими песни, апетитни шишчета и може би спомени за дома. До тук с приключенията на доброволците. В следващия епизод ще се радваме на гостоприемството на читалище Пробуда в село Копринка. Неговите всеотдайни членове очароваха чуждестранните гости с български гозби, песни и танци. Омаяха ги с мистиката на старите български обичаи.
Ще проследим как доброволците се справиха с творчеството на екопесен и екофилми, както и с организацията и провеждането на екофестивал Копринка, чиято основна цел е почистването на язовира.